мрачна нощ, отново е тиха и свята нощ, отново е Рождество. Светът пак си спомня за онзи ден от човешката история, в който вечният и всемогъщ Бог прие върху себе си човешка плът и влезе в историята на човечеството, за да му донесе безсмъртие. Но като се обърнем и хоп, ето че така дойде чаканата зимна ваканция. Живеем в особено време. Време на пандемия и опасности. Но това не ни пречи да бъдем отговорни, мотивирани ученици. Всички положихме усилия. Ученици и учители. Положихме труд, който се надяваме да бъде възнаграден. Ние от основно училище Неофит Рилски сме ви подготвили кратка програма, с която да ви поздравим. Няма как да има тържество, но има как то да бъде онлайн. Насладете му се! Камбана без умора, Коледа дойде на двора. Мили хора, я станете, скъпи гости просещнете, скъпи гости коледари, дарете ги с много дари. Кой с кравайче, кой с парица, а Герчо с наденица, че обича да се смее и де ходи се си пее. Що така си заблестяла? Ей, звездица ясна бяла, с лъчи прозрачни, меки, къпеш снежните пътеки. Грей, ой, детенце будно, грей тази вечер чудно, че ви нося радост свята, радост вечна на земята. Затова съм заблестяла, затова съм ясна бяла, че е Рождество Христово. Бъдни вечер, настана, утре е година нова, в къта чака за зарана, века дрянова, сурова, в огнище блещука, буен пламен и изкрее, а в прозорци често чука зимна буря и безнее. Рождество. Днес черковната камбана ни събуди от зарана и припомни в зори тя на хората добри. За онази проста стара и разкривена кошара, сплетения покрив гнил, дето Бог се е родил. Тя ни спомни за звездата, що огрява тишината и от чудни светлини му оплела пелени. Затова и толкова смило свети малкото кандило, а от яслата с глас сякаш той ни вика нас, да покали с десница всички български дечица. Весели, коледни и щастливи новогодишни празници! Бъдете здрави и благословени! Обичайте се! Бъдете обичани и сплотени!